след рекламите, вие сте отново с Култ, а в следващите минути ще се потопим в света на свинга. Как звучат някои от най-големите български хитове в свинг вариант, разказва Станчо Станчев сега. Губя си времето в мисли, имам ли нужда от тях? Те претворяват български поп и рок хитове в ритъма на свинга. Те са пост-балкан тон. Объркан пред те, объркан е целият свят. Сладки пороци пред мен, по-сладки от шоколад. Започват своя път през 2018-та, когато басистът и продуцент Алекс Нушев кани певицата Зария Кантарджиева да стане част от проекта. Ти беше на кораб. Да. И аз си спомня, че като ти казах, слушай, има една идея да направим свинг банда, ще се казва пост-балкан тон и Зария. Ти казва, да, влизам, само да си дойда, влизам във всичко. Даже хвърлям всичко и тръгвам. Да, да, да. Ако не беше свинг, нямаше да участвам изобщо в проекта. И най-вероятно нямаше да бъда избрана аз, тъй като това е... Аз имам изключително голяма любов към импровизационната музика като цяло. Алекс Нушев е и кръстник на групата. Той се занимава с запазване на наследството на най-голямата българска музикална компания Балкантон. Няма никаква причина да не се обърнем назад към цялата тази съкровищница. И оттам пък вече минавам и през другото, че започна се занимавам с свинг танци и вече като чух и постмодерн джубокс, как добре, трябва да има български аналог, няма как. Желанието на създателите на групата е българската музика да намира място във все по-модерните сбирки за свинг танци. Рискуваме, но с начина по който го правим се надяваме да изглеждаме по-малко смешни и да се опитаме да, така да вкарваме българското в плейлистите на тази музика. Естрада не е никак лоша дума и абсолютно възможно хора на нашата възраст и дори възраст в музиката да харесват тази музика и да й дадат една нова посока. Човекът, който прави от Щурче и Черната овца джаз, е пианистът и аранжор Светослав Миланов. Може всяко парче да зазвучи като свинг, защото джаза е събирач на култури, ако мога така да го нарека. Това е музиката на 21 век, която събира фолклор, събира култура, различни култури. Джаза все пак, самата дума джаз означава подправка. От началото до днес съставът им се променя и надгражда. В края на ноември представиха своя дебютен албум, а проектите първа ги очакват. И от тук нататък ни предстои първо излизане на останалите видеа, които още не сме пуснали. Зрителите всъщност може да ни следят в канала ни в YouTube, Пост-Балкан Тон. Там могат да ги видят. Може би вече до година ще започнем да мислим как да посегнем на други известни песни и така да ги подправим с една обилна щипка свинг. Първо аз съм много щастлив да свири с колегите и дано хората ще харесват нашата музика. Аз съм само